Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Тук сме с масите и столовите. Охла! Размесиме го! Столове, маси, сакове, всичко. Всичко храната, джобиш парти сме тук. Пълно! Да. И отиваме на вилата. На вилата да пием. Да пием, да готвим. Аз предлагам да не готвим, само ще пием. Ай, сурово ще дадем, по-прич. Няма проблем. Няма проблем. То ще влезе всичко вчера на място. Отзад са Ренито, Ралито и Антонио. А другите по-късно ще дохващат. Да. Тей, брат? Тей, брат, после пак ще да включваме. Като готвим. Като готвим. Оф, майко. Ади, чао. Чао, брат. Чао, брат. Ете, приятели. Парту. Парту правят пържоли. Пиржоли. Прасета. Всички те прасета на пържоли. Всички те пържоли на скарата. Ето, тук сме Тонката, Ралито, Ренито. Всички тук, само нея глупаци. Играят в FIFA. Играят. Като не могат, също тя да ги бия аз. Тонката ще прави. Не може? О, това е моята стая. Ще ги изкарам от моята стая, да знаете хора. Ще снимам и как ги изнасям. Да, хора. Ади, после пак ще включим. Много цен. Здравейте, приятели! Продължаваме с кошмари в кухнята и загорялата паца и питка. Тъпата печка и тъпата фурна и тъпата всичко и тъпата всичко! Чистих! Гледай са! Така, положението е много зле психически. Можем повече. Физически. Май да си ходим да спим. Ще се бъдем към 11:30. И ще се върнем. В някой път, че няма спичко време. Нашия ядка сме за новата година. А някой има два. Това ще го взема, аз ще го... Да, я ще го изям. Аз ще я пробвам малко. И загорялата хубаво. Браво, много хубава банка с направила. Светът изпраща една изпълнена с рискова година. Войните се ожесточават, демокрацията преживява труден период, а на хоризонта се задават нови изпитания. Мирът, стабилността, свободата, благословени да са всички достойни на живота. Ай, приготвите се с запалките, бе! Аре, бе! Приготвите се с... Дай запалка! Дай запалка. Кото ми пръсна! Сега си... Здравейте, хора! За първи път! Ще играем да открием предмета! Ето го нашия предмет, ако не сте забелязали. Ако го намерят, пием. Ако не го намерят, пак ще пием. Готови ли сте? Давайте!
Давайте